Здравей! Аз съм пожарникар Иван и днес ще ти разкажа една специална приказка за смелата пожарна кола Пламчо. В нашия град имаше голям пожарникарски гараж, а в него най-малката пожарна кола – Пламчо. Той може да беше малък, но сърцето му беше по-голямо от всички останали. Една сутрин над града се появи дим, който идваше от парка. Големите пожарни коли тръгнаха, но тесните пътеки им пречеха да стигнат. Тогава Пламчо каза: "Аз ще отида. Аз ще се справя." И наистина той стигна пръв. В релупата на един стар дъб горяха сухи листа, а малко катериче плачеше. Пламчо насочи тънка струйка вода и внимателно изгаси огъня. После угаси димящо кошче на мостчето и спаси целия парк, точно преди големите пожарни коли да пристигнат. Всички разбраха едно: не е важно колко си голям. Важно е колко смело е сърцето ти. И така Пламчо стана истински герой на града. Помни, смелостта често идва в най-малките размери.